Ако те питат как се движи конят и кажеш в тръс или в галоп, това е супер, но ако кажеш конят се движи геобразно и може да прескача другите фигури, значи си на ти с правилата на шаха. Шахът е една от най-древните игри и не се е променила кой знае колко от създаването си до днес. Най-добрите играчи в света могат да получат пожизнената титла Гросмайстор. Какъвто и българинът Веселин Топалов. Той е един от най-значимите шампиони в историята на шахматния спорт, редом с шампиони като Боби Фишер, Гари Каспаров и съвременното норвежко чудо на шаха Магнус Карлсен. Общото между всички тези шампиони е едно. Всички те някога са били пълни новаци в шаха. Така че никога не е късно да започнеш и ти. Все пак игрането на шах е супер полезно за мозъка, то развива стратегическото мислене, планирането мисленето с няколко хода напред, освен това шахът подобрява паметта, концентрацията, креативността, търпението, способността за вземане на решения, мисловните умения като цяло и какво ли още не.